Винаги пея под душа всеки ден. Това означава, че използвам душ всеки ден. Понякога. Дръж съдбата си в собствените си ръце и планирай бъдещето си, така че да имаш контрол над всичко, което се случва с живота. Интересен път напред. Успехът най-вече, готините хора, с които създаваме всичко заедно и постигнатите цели. Това, че допринасям за средата около себе си, че мога да развивам нещо повече, а не просто да взимам от него.